विरमनलोचे गुरुदर्शन ताई विलव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! В това видео ще получите информация за езотерична школа Валкирия. За кого е подходяща езотерична школа Валкирия? Абсолютно за всеки човек, който се интересува от духовното. Какво ще получите в школата? Ще получите много сакрални знания, а знанието е сила. Ще изцелите своите травми и ще се научите да изцелявате себе си и своите близки от негатив. Ще се научите да управлявате своята енергия, да защитавате себе си и своите близки и любими хора, да материализирате своите мечти и да бъдете творец на своята реалност осъзнато. Ще придобиете много знания по психология, ще участвате в различни тренинги и изцеления, ще се научите да гадаете на Таро, Ленорман, Руни и другите оракули, нумерология, астрология, как да създавате ритуали и да решавате бързо своите проблеми и много други неща. И най-главното е, че ще бъде весело, позитивно и ще живеем неповторими мигове един с друг. Затова заповядайте. Очаквам ви винаги с любов и благодарност. Целите и задачите на школата какви са? Да придаде на учениците технологии и техники, които разкриват техните способности за магия и енергиен потенциал, което да способства за откриването на мисията и нейното успешно приложение в живота. Магическото създание не е дар от високо. Това е резултат от трансформирането на себе си чрез воля и разум. Само магиосник може да стане воля и разум. Моята задача е да ви науча как да използвате тези инструменти, за да придобиете сила и знания в езотериката и магичните изкуства. Училището ще има няколко факултета по различни дисциплини. Целта е всеки факултет да открие и развие способностите за магия въз основа на индивидуалните характеристики на всеки. Записването е онлайн и всички уроци се намират в YouTube. В момента разработваме собствен форум и собствена платформа, която скоро ще бъде готова и ще се прихвърлим на нея, но уроците си остават в YouTube вариант. Платформата зависи как ще ми я направят. Най-вероятно ще искам да ми направят възможност да си качвам видеята там отделно от някакви такива платформи, за да могат да бъдат сигурни и да си бъдат наши, да си комуникираме там вече доста по-открито, като форума ще бъде разделен на различни тематики. Тъй като школата е млада и съм изключително благодарна на всички, които са с мен още от самото и създаване, защото я изграждаме постепенно. Имаме горе-долу от по 3 урока на седмица, които излизат. И различните раздели все още се оформят и с течение на времето самата школа ще има все повече и повече възможности и дисциплини. Сега в момента имаме доста раздели и ще ги разгледаме след малко един по един. А сега нека да погледнем начина, по който можете да попаднете в школата и да станете мои ученици. Има 3 начина да попаднете в школата. Първият е като станете спонсор на канала Веда Моран Одина в YouTube и тогава получавате достъп до уроците, които са в раздел спонсорство. Всички нови членове започват с инициациите и получаването на ключа Валкирия. Вторият начин е в Viber групите, а третият начин е в Facebook групата. Всички линкове се намират под всяко видео в YouTube. Сега ще ви покажа начина. Влизаме в YouTube и това е канала Веда Моран Одина.
влизаме в канала Веда Морана Одина и виждаме тук как има различни заглавия. И това е главната страница. На главната страница се вижда нали, информацията за мен. Тук са видеята, нали, плейлистите, спонсорство. Ето го раздел спонсорство. И тук в раздел спонсорство всички спонсори на канала получават достъп и директно им излизат всичките уроци, които се намират в школата от момента на публикуването им, т.е. получават автоматично спонсорите, получават известие, че имат. Тук в съобщество получаваме различни съобщения, а тук в раздел плейлисти имаме различните плейлисти, които са в канала. И съответно в канала в момента имаме следните дисциплини, които имаме. Започваме с раздел инициации. Инициациите, това са видеа, които гледаме, за да получим канала Валкирия, с който работим. А канала Валкирия, това е съвкупност от енергийни канали и енергии с всички сили, с които работя. И този канал с всеки изминал ден става по-силен. И ние ще добавяме още и още енергийни канали. И съответно в плейлистата инициации, сега ще я отворя да ви я покажа. Плейлистата инициации, ето я. Тук се намират инициации посвещени с божествената светлина. Нали, започваме от начало, започваме тук от активация, инициация с портала на светлината. Ето го. Това е достъпа за хората, които влизат през Viber групите. Нали, самия YouTube просто е наредил по различен начин самите инициации. За новите членове започваме с активация инициация на портала на безусловната любов и гледаме осъзнато всички тези инициации, така че да разберем за какво става въпрос в инициациите, тъй като там всичко е оказано. Когато човек задава въпрос, какво ми дава някаква инициация, вътре е оказано. Примерно, нали, дадена инициация, примерно ето тук има една, която е настройка и активация на ясновидските способности. Вътре се казва, тази инициация отключва вашите магични, вашите ясновидски способности. От днес нататък вие ще започнете да чувствате, да виждате, да получавате информация. Дадени са и правилата как да работим, как да се пазим от хора, които искат да ни използват и прочие. Следващата, примерно, е настройка и активация на екстрасензорните способности. Това е възможността ни енергийно да влияем на събитията в живота и да се изцеляваме. Затова, нали, гледаме поне по един път, гледаме тези инициации до как да използваме енергийните потоци. И ключа Валкирия си гърдрива употреба и история. Тук всичко е описано, като, нали, пак повтарям, започваме от активация с портала на безусловната любов. По един път, поне, аз съм казала 9 пъти, но може по един път, ако съвсем осъзнато гледате и разбирате за какво става въпрос. И после 40 дена спим на тези инициации или ги слушаме. За тези хора, които не могат да спят, могат да си ги слушат през деня, за да може нашата енергетика да се пречисти и да ни се отворят каналите, за да работим с канала Валкирия. Тук са дадени всички възможности, а останалите инициации, те са надграждащи и съответно на тях можем да си спим.
40 дена, нали? Като пуснем цялата плейлист, спим на тях, но тези тук ги гледаме осъзнато и можем, когато продължим, нали, когато изгледаме тези първите, да продължим с тези другите, които са с по-високата енергия. И когато започнем да работим с канала Валкирия, работим първо само върху себе си. Канала Валкирия, потока Валкирия, т.е. енергията Валкирия ще има 6 нива. Ние сега в момента сме още на първо ниво и то е доста силно като енергия и дава доста възможности. Когато започнем с раздел инициации, започваме съответно да работим с раздел теория, защото там има много още знания, има и раздели като въпроси и отговори, където отговаряме на въпросите, които са възникнали по време на обучението. Вие може да пишете нови въпроси, ако са ви възникнали. Стремим се да пишем под видеото, за да сме полезни на следващите, които идват след нас, но който го е срам и не иска да лъсва един вид и да се вижда, че е в школата или че е на канала, пише ми на лични. Отговарям на всички. Имаме Viber групи, където имаме група, която е Валкирия програма. Там публикувам за тези, които са във Viber групите, публикувам уроците или важните съобщения за школата. Другата група е Валкирия споделяне и комуникация. Там, който желае, се включва в тази група и си комуникира с другите момичета. Нали, това е група за споделяне, подкрепяне и взаимопомощ между членовете на школа Валкирия. Другата група е Валкирия въпроси и отговори, където ми се пишат различни въпроси, свързани с школата и материала или неща, които не сте разбрали. Отговарям там на въпросите. И имаме различни групи Валкирия, които са според градовете и според това от кой град сте, може да попаднете в тази група, за да си комуникирате с момичетата. Във Фейсбук имаме две групи. Едната се нарича Езотерична школа Валкирия, а другата се нарича Валкирия услуги. В Езотерична школа Валкирия публикувам всички уроци, съобщения, нали, като Viber групите. Това с Viber и Фейсбук групите, това са групите, където хората не искат да бъдат спонсори чрез YouTube, не искат чрез тази платформа, а си привеждат дарения или нямат временно парички, тъй като нашата школа е с цел изцеление, израстване и подобряването на живота на човека. Ако човек няма парички, не спира да се обучава, а продължава да учи. Даже и в момента да нямате парички, пак можете да се запишете и да станете член на школата. Аз съм направила и своята практика и школата на принципа, че тези, които имат парички, плащат за тези, които нямат и не се гоня, нали, аз не се стремя към някакво пичалбарство или да ставам богата и известна, стремя се да бъда полезна и поради тази причина всеки, който иска да учи, да се развива, да се изцели, е добре дошъл и на канала, и в школата. За тези, които имат възможност да плащат, самата школа, когато влезе човек в YouTube, а в YouTube когато влезеш, така, връщаме се на Веда Моран Одина. Когато чукнем на дадено видео, нали, спираме и само да погледна къде излизаше, защото ми се обновил YouTube и излиза
непрекъснато на различно място. Примерно чукваме Веда Морана Одина, може би защото аз съм си от моят профил. Излиза раздел спонсорство като цяло. Да, сега ще взема друг телефон, за да може да покажа как става спонсорството на канала. Има две цени. Едната е 30 лева, а другата е 50. Разлика в услугите няма. Просто има хора на канала, които имат по-голяма финансова възможност и сами казаха, че 30 лева им се вижда малко и затова създадох и такава опция 50 лева. Всеки плаща колкото може. Някои хора, примерно, нямат възможност да дават 30 лева, привеждат колкото могат и когато могат. Въпросът е да вървим напред и да се изцеляваме. Това е най-важното за нас. И така, сега ще погледна. Само секундичка. Ето, намерих чрез друг профил, нали, чрез чуж профил. Когато чукнете на някой от ритуалите, излиза долу Веда Морана Одина, вие сте подписани и тук има опция да спонсорираш. Когато натиснеш спонсорирай, излиза точно тази информация. Станете спонсор на този канал. Излиза 29,99 като цена и, нали, дава опция за спонсориране. Тук отдолу излиза следващото, за което казах 50 лева. Направила съм го всичко да е еднакво. Когато искаме да спонсорираме, натискаме тук спонсорирай. Ето го зарежда, този телефон ми е стар и вече едва диша. И ви дават да си напишете номера на картата и, нали, да направите платежно, като някои телефони дават възможност да платите чрез PayPal, чрез телефон, нали, в смисъл чрез мобилния оператор. Когато отворите това, нали, ще ви се даде възможност. Нали, тук на мен ми дават опция само чрез картата, но има и такива опции, които могат да ви дадат повече възможности. Зависи от оператора, който ползвате като телефон и в държавата, в която живеете. Нали, от тук става спонсорството, а пък за тези, които искат просто да спонсорират, нали, махаме тази опция. Извинявам се. За спонсорирането и всичко се намира ето тук, под всяко видео. Ето го, стани участник на школа Валкирия. Тук са моите контакти. Ето тук съм написала за хората, които нямат финансова възможност. Тук са дадени всички групи, които имаме. Имаме тук за дарения, който иска да спонсорира моята дейност. Като това, че съм си дала данните, не значи, че ви изнудвам и че ви искам задължително пари. Защото имах такива обвинения от някои хора, които ми ги бяха писали на лични. Това, че има за спонсорство и за дарение, е по желание, а не е задължително. Нали, това да се каже и да се подчертае, за да не получавам несправедливи обвинения и вие да нямате някакви грешни впечатления. Никой с нищо не ви задължава. В моята школа и на моя канал всичко е на добра воля. И въпросът е, когато примерно нямате възможност да спонсорирате и да дарите, въпросът е следния: вие да подобрите своя живот и когато можете да ми се отблагодарите. Но и в школата
И на канала плащаме с времето и енергията, което посвещаваме на себе си и на висшите сили за изцеление. И най-добре работят нещата, когато сме благодарни. Така, другите плейлисти, които имаме в момента активни в школата, това е раздел Таро. Имаме раздел, който се нарича упражнение и практика. Там има изключително много медитации. В школата се стремим да се изцелим. Има два типа хора, които са записани в самата школа. Това са хора, които искат да станат практици и хора, които искат за себе си да се обучат, да имат знания и да си помагат, нали, на себе си и на своите близки. Преди да започнем да работим с хора, за тези, които искат да станат практици, много е важно човек да изцели себе си. Във всички школи, в които съм била аз, се започва от там, тъй като няма как ти със собствените си травми, със собствения си негатив да ходиш и да помагаш на другите. Тъй като хората се ориентират изключително по това, че гледат човека, който им предлага дадени услуги, в какво състояние. И не може плешив браснар да ви дава рецепти за здрава коса. Нали така? Другото, което е, за да не си навредим и за да не поемаме чуждия негатив и за да даваме конкретна помощ на хората, да бъдем адекватни, тъй като когато работим с изцеление, ние работим с негатива на хората и винаги идват при нас хора, които са травмирани. При нас никога не идват щастливи хора, които да кажат: здравей, дойдох да ти се похваля колко съм щастлив. Винаги идват хора, които са вече в окаяно състояние или имат някакви проблеми и може да имат неадекватно поведение. Може да са агресивни, може да кажете нещо, а те да се обидят. И ако вие не сте изцелили своите травми, вие няма да имате адекватно поведение, за да овладеете ситуацията и можете да изпаднете в конфликт с клиентите или пациентите, с които работите. И затова не е толкова важно да бързате да практикувате, а е важно да се изцелите. А когато се изцеляваме и укрепваме своята енергетика, ние получаваме и повече защита. Много е важно, когато влизаме в магичния свят, да имаме нужните знания, за да не стане така, че да пострадаме, да не правим грешки и да имаме търпението, защото с един курс по Таро човек не става таролог. За да четеш правилно Тарото, трябва да имаш и много други знания. И който гледа моят канал, може да види, че в моите гадания винаги има включено изцеление, психология, освен, нали, самото Таро. И ние, когато учим Таро в моята школа, ние не се учим да повтаряме като папагали и да се ричаме самото Таро, а се учим на ченелинг, учим се да четем информацията, която слиза чрез поток към нас. Имаме в момента раздел езотерична психология и хомеопатия. В нея влизат раздели знахарство. Знахарството, това е работа с билки и с етерични масла, т.е. с природни компоненти. Изучаваме камъните, кристалите, учим се да зареждаме вода, да правим рецепти, като в знахарството съм планирала да бъде толкова обширно, че да имаме рецепти с билки, рецепти с етерични масла, т.е. да водим по-природосъобразен живот. Ще се учим да си правим сами домашна козметика, така че да бъде ефтино и качествено ползването на цялото богатство, което нашата планета ни дава. И да не бъдем роби на фармацевтичните компании. В езотеричната психология и хомеопатия има изучаването на психология и там нали, чрез нея ще се учим чрез канала Валкирия да изцеляваме хората на всички нива, чрез различни техники. Имаме работа с махало и много други начини. Имаме магия и практика, защото изучаваме различни ритуали, като стартираме с най-простичкото нещо.
разделям магията и практиката на два раздела. Едната е за тези хора, които са начинаещи. Започваме от А и Б, нали, с най-простичките неща, ритуалната магия, правилата и се учим да управляваме чрез различните ритуали, с вещи, с восък, с билки, планетарна магия и прочие, безопасно да управляваме енергията. Тъй като човек няма как направо да скочи на ментална магия, защото не е научен да управлява енергията и тя не го слуша. Нали? Чрез ритуалната магия се учим да правим това нещо. И съответно сега съм пуснала първо ниво, курс Виж маг и целител, който е с лене на восък. Пуснато е само първо ниво за хора, които искат по-бързичко да се развиват и да работят. Този раздел все още се усъвършенства и ще добавям още видеа там и ще пуснем следващите нива. Сега за първо ниво Валкирия ще получим сертификати, както и за завършването на първо ниво Виж маг и целител ще получим също сертификати, които ще бъдат на книжен носител. И нашата школа, всичко, което прави, в момента се занимавам с това да патентовам това, което правя, за да може да не ни го откраднат, и абсолютно всичката теория, всички практики и знания ще излязат в книжен носител като учебници, така да се каже, или книги. Имаме раздел Силата на кристалите, имаме работа с оракули, там ще учим работа с различни оракули. Имаме два оракула, които са наше производство и са Валкирия. Имаме също така упражненията и практиката го казах. Имаме раздел въпроси и отговори. И така, това да видя да не съм само езотерична психология, хомеопатия, магия и практика, курс Таро, теория, силата на кристалите, учим нумерология също, на основни нива ще учим и астрология, особено кармичната астрология и работата с оракули, инициациите, упражненията и практиката. И въпросите и отговорите, това са за сега активните. Предстои да учим руни, глифи и литери, като ще учим абсолютно всички видове. Ще учим воско леене, леене на олово, работа с вещи, както казах, с билки и с масла. Ще учим ритуална магия, церемониална магия. Ще учим и такава магия, която е ментална. Като в менталната магия първо ще пусна тези курсове, които са за напреднали. Виж маг и целител ще има две нива. Първото ниво е лична чистка, второто е работа с семейството и с рода. След това ще има боен маг, след това ще има творец на реалност, ще има работа с карма, работа с в менталната магия. Ще има магия на Езида, работа с богове. Много неща ще учим и затова школата върви постепенно, за което благодаря на всички, които ми се довериха, имаха търпението да направят това нещо. Постепенно всичко ще излезе и ще бъде както трябва. За тези хора, които тепърва ще идват на канала, те ще бъдат по-благодетелствани, защото ще има вече готов материал и ще могат, например, ако решат да се захванат с дадено направление, да го получат веднага. На всички други благодаря за търпението, за доверието и искам да ви кажа, че много ви обичам и продължаваме смело напред с развитието на нашата школа и на нашата дейност.
Който има някакви допълнителни въпроси, нека да ги пише отдолу под самото видео, за да бъдем полезни на другите. А за тези, които ги е срам да пишат и не искат да се виждат, могат да ми пишат налично, отговарям на всички, макар и бавничко. Благодаря за вниманието и до нови срещи. Чао, чао!